Сега ще минеш. Така, сега ще дойде. Чай малко ще отиде. Къв си тънкиве сега, бе? Знаеш ли какво? Изчакай малко. Забавно е! Няма никой. Аз как ще разберем? Да кажеш на моят бос, че аз съм си тръгнал по 5 пъти, ще остава си къпа. Става ли това? Бе, ти се кажа, че може да къпа. Да, става. Извинявай, че да го пребих. Тук, ама да се Няма значение. Добре, ай, аз стигам да пия ракия, вие добре, чакай, дай телефона, тук телефонът е тук. Чакай да говоря с шеф. Чакай, как се включва, да? Да псувам. Стани готова, аз тръгвам, вие се оправите, чао, довиждане и без Защото е без това, умрял бе, чето. Айде, чао!